Давам думата на Григор, защото той трябва да е човека в тази посока, злото куче, което да пази. Трябва да имаме специалисти във всяка една посока, да знаем откъде изтичат средствата, за да може да запушим дупките. Защото в една каца, колкото и да изливаме, ако тя няма дъно, никога вътре нищо няма да остане. Да обърнем внимание на решенията, които трябва да се вземат. Добре. А не само констатации. Да, решенията, първо, както видяхте с Ангел, той има проблем. Проблема е бил, че някой му е съборил бизнеса. Защо? Защото имал примерно 10 конкурентни бизнеса, такива и другите са ги взели партийни дейци. Ангел измисля решение да направи дейност, нали, това е ново производство, което е революционно за Европа, което се търси в целия свят. Да го направим тук и ето той дава решение. При Григор решенията са свързани вече с управлението на службите, с медиите и с общественото недоволство. Ще ви кажа защо. Аз сега, ако отида и примерно отивам и ще накажа Бойко Борисов. И да предположим, ако го набия, ще кажат, този е хулиган. Нали? Да. Виж какво. Дошъл си на предизборно събрание. Не да ми обясняваш как Бойко и не знам какво. Дай плана на партията. Тук на тези хора да разберат, че ти мислиш за бъдещето на България, мислиш за хората, за да те подкрепят. Това е важно. Има два дефекта демокрацията. Първият дефект е, че няма никаква конкуренция. Кажете ми къде има конкуренция. Всичкото връзки и далавери. Вторият проблем, това е, че много се краде. И затова не е въпросът към моя приятел там, да вземе, да каже как ще го решим този проблем. Ами ако му оставите, ще кажеш... Здравейте, само да ми направите забележка, ако не се чува. Чувате ли ме? Окей, благодаря. Още започвам така, дължа благодарност на всеки един от вас, които сме тук. Този път аз ще смена малко риториката и щях да говоря точно както искаше възрастният господин, примете моите адмирации. Сега, това, което ще чуете, Ивелин заедно с мен го има разписано. Проблемът е, че аз не мога да ви го обясна в детайли, защото те ни крадат идеите. Той като каже нещо и след това на другия ден възраждане штрака с пръсти и казват същото. Тъй като... Без да имат желание да го изпълнят. Да. Тъй като аз не съм си водил записки за тази среща, може да ви се струва малко разхвърлено, ще говоря така, че да не наруша закона. И почваме от конкретиката, само ще ви помоля да ме изслушате и след това ще отговоря на всеки един на въпросите. Един от основните проблеми, както каза Ивелин, това са сметищата. Това е така. Той говори от гледна точка на замърсяване на природата, аз ви говоря от гледна точка на бизнеса. Бизнеса с боклук, знаете, няма да ви уча, в цял свят се държи от мафията. Как се решава този проблем? Първото нещо, това важи за всички проблеми, обезпечаване на информацията. Второто нещо, показване на информацията на обществото и заедно с обществото взимане на решение. В случая това ще го направим, сигурен съм, че се влезем от страна на опозицията. Тоест, всички сметища нерегламентирани, говоря за големи нерегламентирани сметища, в градовете те са вече локализирани. Хубавото е, че никой нормален човек не иска да има сметища до себе си. Отиваш, заснемаш, подаваш сигнал, ще ви обясня, защо трябва да се подават сигнали. Тези сигнали на мен ми трябват като трамплин, да имам лице да отида в Европа и да кажа, че тези нашите управляващи ни тромат с боклуците от Европа. До тук ясен ли съм? През нерегламентираните сметища обикновено се крадат европари. Как става това? Ако имаш регламентирано сметище, един камион с отпадък от строеж, отиваш и трябва да платиш 200 евро. Когато го изхвърлиш тук в вашия двор, тия 200 евро ми отиват в джоба, но аз съм ги откраднал от Европа. Европейците, за разлика от нас, си ценят много парите и взимат мерки, справка софийските нерегламентирани сметища от метрото. До тук ясен ли съм с мерките как става? Така. Другото, завода за боклук. Любим метод на олигарсите, там, които се сетите, същите тия олигарси спонсорират и някои от партиите, които дори вече няма да хванете 1%. Какъв е номера? Имате един вид боклук, редовен за внос. Имате втори вид боклук, медицински отпадък, който струва 3 пъти повече.
Този боклук се взима, слага се като друг боклук, отивате и горите и нитровите. Говоря ви за тецовете около Бобов дол. До тук това е ясно, ли така? Тоест, медицинският боклук носи смърт на нас, на децата ни и на природата. Това нещо става с констатации, документи, изходни точки, откъде е купен боклука, начин на предвижване, обикновено го предвижват откъде, от Северна, от Южна Италия, от Северна Африка. Знаете ли кое е най-развито в Южна Италия и Северна Африка? Организираната престъпност. През боклука по средата ни носят кокаина и част от хероина, който ние сме като буфер за Европа. Как става номер? Това е бала с боклук, по средата стават кокаина, не може да мине на скенера, кучето не може да го подуши. В момента, който стигне примерно до големия дес, през нощта се разтоварва, боклука се гори, ние се тровиме, кокаина трови децата ни, с парите от кокаина купуваме гласове. Ясно ли? Как се прави? Колко теца има в България, които го правят, ще ви кажа 4. Елементарно. Взимат се митническите декларации, поставят се на публичност в Народното събрание. Цялото това нещо се събира. Първо се подава до прокуратурата, след това любимите посолства на Борисов се привикват. Ще ви обясня защо. Американци и европейци ги интересува при тях, т.е. особено европейците, да не влиза наркотик, защото троват първо децата, второ се саботират икономиката и трето вече организираната престъпност взима връх над така наречената ваша любима демокрация. Тоест, зад всяка една такава схема не дайте да си мислите, че стоят много хора. Съдът двама човека. Един е от банки, другия е малко дебеличък. Винаги съм казвал, че в нашата държава не мутрите рекетират политиците, политиците рекетират мутрите. Ясен ли съм тук? Контрабанда на стоки. Вие казвате, че няма конкуренция, тук има млади хора, може да ги попитате колко марки спортни стоки ще ви изброят сега. Аз мога да ви кажа, че двамата юнака отпред поне 30 ще ви кажат. Конкуренция има, но има и ментета. Обяснявам какъв е проблема с ментетата. Вместо вие във вашия град да произвеждате на ишлеме, нали може да казваме марки, Nike, Puma и Adidas, от Турция ги правят фалшиви, младежите ги купуват за 4-5 лева и отиват на лагото и се кефат, а вие и вашите майки деца седат без работа. До тук е ясен проблем. Как се спира този проблем? Не да се ловят митничарите, които ми взимат по 1000 лева на камион, отиваш и казваш на този, който държи митницата, то е същото дебелото момченце. Чуваме ли си? Така, на дебелото момченце му казва следното нещо. Като не престанеш да го правиш този номер, ще ти удариме наркотика, защото с ментетите вътре карат наркотик. Как става номер? Взимаш камионите от изходната митница в Турция, сравняваш ги камионите в сходящата митница в Турция, цялото това нещо се прави на база данни и се подава веднага до посолствата през хората, които се водят офицери за свръзка. До тук ясно ли? Зеленчука. Любимата тема. 75% внос на зеленчуци. Защо? Защото ние трябва да умреме. Нашето зеленчукопроизводство не трябва да съществува. Как става? Взима земеделските производители, вече имам опит да ви кажа, говорите с човека, който успя да изгони за 15 минути 15 милиционера от имението Неочовски, ево тук свидетел, с един лайф. Отидоха да му правят мръсно, той е най-големият производител на селскостопанска продукция, защото дава показания срещу Борисов. Добре, третия най-голем. Така, как става номера с зеленчуците? От 10-15 години, откакто така са в публичното пространство, гледам всяка година ми говорят за нелегален внос от Македония и от Турция. Взима земеделските производители, отиваш пред агенция Митници, почваш да цели шефа на агенция Митници с домати. Като не става, отиваш до Македония, отиваш до Турция и почваш да спира всичките камионите, самите няма да влязат, защото никога държавата няма да ти каже, че вкарва нелегално зеленчуци. Ясен ли съм? Цялото това нещо в парламента става последния начин. Комисии, питания, трибунки, публичност. Ивелин ще ви разкаже, тъй като ни е писнало да се молиме за нашите разследвания. В момента правиме на независими медии. Аз мога да ви се похваля, че аз съм случил от господин Сашо Диков. Смятам, че неговото име е достатъчно, за да разберете аз какво мога да направя, дори и само. С зеленчуците горе-долу нещата са ви ясни. Другото нещо. За всеки един проблем се поставя, първо трябва да се събере достатъчно информация. След това нашите големи крадци се притесняват, че може да се разкрият малките крадци. Като тръгнат да се разкрият малките крадци, стигат обикновено пак до двама човека, дебелото и буци. Като почнеш да удариш малките, те сами се ги отстраняват, за да могат да запазят голямата кражба. Когато не им идва акъла, събира всичко, знаеш как става, обикаляш посолството и почваш да тръбиш. Селски начин, но върши работа. И това е докато сме в опозиция. Когато дойдеме на власт, обещавам ви, че ще проведем друг разговор. Това го казвам това, което зависи от мене. Ако искате, мога да ви обясня как се борави с
кражбата на ДДС, с монтираното на ДДС, така наречените каруселни сделки. Не е нужно да знаете израза. Каруселна сделка е кражба на ДДС през 4 или 3 страни от Европейския съюз с износ на ДДС от страна извън Европейския съюз. Тоест, въртиш една стока и ефективно изнася, за да откранеш ДДС-то. Това е приоритет на оловци специално. Оловци пак са много загрижени за техния бюджет, не за нашия бюджет. Но когато тръгнеш да разследваш техните пари, покрай техните пари горят и нашите пари и затова някой ден политиците се събуждат с Магнитски. Четвърто, международен наркотрафик. Какъв е проблемът? Проблемът е следния. 2/3 от хероина от Афганистан отива за Европа през нас, защото сме на Балканите. Работи се с няколко служби. Англичани, германци и французи. Само капиталистически страни, които не са в Европа, имат далавера от това да минава толкова много хероин. Защото през хероина те си финансират войната, която е касапницата в Украйна, както и други неща. С тях не се работи, защото е контролирано. Всичко, което минаваше през Русия и Украйна, минава сега през нас. Как става номера? Когато видиш един камион, говори ли на система електронна в митниците, че кара доматено пюре от Иран, дали ще го провериш за хероин? Ми ще го провериш, защото ние си имаме доматено пюре. Обикновено, когато имаме такива данни, мога да ги говоря от моят горчив опит, аз не ги давам тук, давам ги на хора, които говорят чужди езици, са офицери за свръзка и те след 6 месеца кучето Ханс хваща поредния половин тон кокаин. Нали, горе-долу казвам ви това, което мога да ви го кажа, за да не издаваме всичко и най-силното нещо, това е публичността. Няма нищо по-страшно от самия страх, знам го отлично. В момента, който почнете да ни изкарвате кирливите лизи, първо ви плашат, след това идват с пари, след това ви побиват, за следващото не знам, като стане ще ви кажа. Мене са ме трепали, извинете ме, за да са 3 пъти, както виждате, не са ме оплашили. Аз смятам, че за начало това е достатъчно от мене. Ако имате въпроси или Ивелин да ви довърши. Доволни ли сте горе-долу от отговор, който ви дадох?